Браво на нашите инфлуенсъри. Чудесни хора са. Красиви, изобретателни, интелигентни и най-вече манипулативни. Това са най-гадните манипулатори, които аз срещнах в YouTube, откакто реших да се създавам канал и исках да разбера сред какви хора ще вирея. Защото това се случи и с TikTok. И този път исках да разбера, още преди да съм започнал, къде отивам. В TikTok около 3 години загубих от живота си, за да осъзная, че реално съм аз и някакъв олигоф. Аз и някакъв олигоф. Гей, так. Реално аз бях сред гора от идиот. Той трябва да спре багажа. Не спира да взима какво Белагио. ще го прави. Ти си отгледал Ние едно дори баш, не той знаем. ще това ще ти Той кажа. беше сладък като малък. Малка отрепка. Целата ви рода е Той такава не на е такова вас. момче. И за това реших да си направя канал в YouTube. Докато се правих ресърча, попаднах на един по-изявен олигоф и това е Кралски. Благодарение на него аз светнах с какви хора ще си имам работа от днес нататък в YouTube. Или по-скоро те ще си имат с мен, може би. Браво, Кралски! Ти си ми като по-малък брат. Или мое по-младо копие. Или доведен син. Не. Доведен брат. Нито едното от тях не е добро. Но поздравления за него. Харесвам го. Пича е малък, олигоф, но е готин. Всичките му видеа са топ. За разлика от на останалите, за които ще си говориме сега. И това са. На първо място слагам Кристофър Уайт. Това е човекът, който не знам въобще как е решил да изглежда по този начин. И каква е неговата аудитория. Имам чувството, че това... Извинете. Имам чувството, че неговата аудитория е стадион пълен с емота. Когато го видя, имам чувството, че от друга страна на екрана стоят емота до емота. Просто, брато, аз не знам ти защо не си изтрит от YouTube и как може да си толкова популярен там. Сега някой ще каже, че може би завиждам. Не завиждам. Следващият. Попаднах на Анджела Ташева. Ташева? Анджела? Да, точно така. Анджела Ташева. Тя е инфлуенсър в YouTube. Ти не беше ли в Only Track? Или нещо такова? Знаете за какво говоря. Линшо. Линшо е третият човек. Линшо навсякъде в коментарите в TikTok ми излизаше Линшо, това е Линшо, това е Линшо, това... Коя е Линшо? Наистина не знаех коя е Линшо. Благодарение на този малък Кралски, вече знам коя е Линшо. Линшо... Hello! Ще остана безмолвен. Нямам коментар за Линшо. Искам да напишете в коментарите какво смятате за Линшо. Но най-често попадах на видеа от Йоан Петър. Явно това е висшата класа на българския TikTok. Йоан Петър е тренда и Йоан Петър е може би един от най-развитите канали. Така ли да го разбирам? Не знам, вие ще ме поправите, ако е така. Не ме съдете. Реално не знам все още къде се намират тези хора и защо са въобще в YouTube. Но виждам, че Кралски доста така му се дразни. Той е хейтър и има за какво. Има за какво да хейти. Вие му създавате супер много работа на момчето. И да, едни от най-противните, които попаднах на тях са Анди Студио. Значи, пичове, вие сте супер фалшиви и не знам въобще как за толкова години в YouTube не сте поправили актьорската си игра и въобще някакси не ви се получава естествено. Супер фалшиво на камера. И имам чувство, че вас всичките, които ви изборих до тук, ви гледат хора, които
нищо не разбират от видеа, нищо не разбират от игра, нищо не разбират от нищо. Може би защото са деца от 5 до 7 годишна възраст. И да, ето това видео ще покаже точно това, което имам предвид. Готни приятели, които ни подкрепиха и се присъединиха към фен срещата, за да направим празника на всички деца още по-специален. Благодарение на Кралски разбрах и за сериалите, които са били в тренда доста време в YouTube, както и в TikTok. Аз TikTok въобще не гледах, а само създавах и никога не съм падал на тях, честно казвам. Но разбрах, че са много тренди. Това са Скандалните, Русалки и Стела Павлова. Чакай, Стела Павлова не беше сериал. Но тя си е истински сериал. Стела Павлова е мираж, който не спира да се появява пред хората. Социалните мрежи. И всичките, които извървих до тук, имат нещо общо. Чудих се, докато гледам къщата на инфлуенсърите. Тези хора откъде се познават? А те се познават от тези сериалчета, които извървих тук-що. Дори и Памецът участвал там. Аз не мога да повярвам. Всички тези хора все едно са намерили някаква мина и има някой зъл режисьор за цялото това нещо, който привлича олигофони. Хора, защо не бъдете оригинални и просто не правите нещо свое? Защо трябва да се закачате като на влакче един за друг и да се возите на тази тъпотия? От днес нататък Нетланд съществува и това ще бъде грандиозно.